144 пулса ли или не? 10 as fadas. Que dormido. Айде, Велко, дай, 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 Велко, стой, дай! Вики, дай, дай, дай! Браво, Вики, браво, Вики, дай, ти си! Ти си, всичко! Този път, този е майко друг, нямаш. Не знам дали е той, но...
Браво, Ицо! А, това е му, това е му. А, не, не. Не. Отшли много по-рано там да се... Мерят места, не ли? Да, е така всичко. Браво. Да, най-бързо минали според мен. Защото иначе после ще се хвани. Айде, борей! Давай! Браво!
Айде, Боко, гайс! Все едно по-бавно ми ги трак... Да. Какъв режим бях, Диона? Бегат нещо, не знам дали като се зарежда, все едно по-бавно реагира това. Да. Наистина, аз правя същото движение, но ги изпускам. Ей сега няколко човека. Да, и това е по-добре. Шампионът беше до 19. Аха. Не знам. Дито бил много висок там.